Здравейте отново, скъпи приятели, с темите от нашата електронна поща и въпросите, които сте изпратили по тях. Започвам с въпрос на Самуил Иванов, който пита защо по-слабите отбори не копират направо болидите на по-силните, както направиха Racing Point. Такава битката ще има по-изравнени възможности, те ще бъдат по-интересни и пилотите ще могат да покажат пълния си талант. По принцип, не би трябвало да се смята, че автомобилите са прекопирани и участват в шампионата с абсолютно идентични детайли. Защото според изискванията на правилника, всеки един участник във Формула 1 трябва да бъде конструктор, т.е. трябва да прави автомобила си сам. Ясно е, че винаги е имало заимстване на идеи, винаги е имало начини, по които всеки се е опитвал да копира най-добрите решения от обикновено лидерите в шампионата в един или в друг етап от неговото развитие. Някой път нещата са били по-близки, друг път само идеите са били копирани, трети път конкретни детайли директно са били качвани, които пък са позволени от правилата, защото в правилата е конкретизирано какво може и какво не може да бъде споделяно между екипи. Единия, който доставя, и другия, който купува дадени компоненти. Значи, философията на Формула 1 е такава, че в този шампионат трябва да участват конструктори, трябва да участват отбори, които сами създават своите автомобили и които се състезават с останалите именно в тези включително различни идеи, които влагат в колите си. Последните години видяхме, че предвид голямата разлика в големината, в силата, в ресурсите на отборите, отдавна не наблюдаваме някакво изравняване на силите, няма някаква диференциация в това, че решението на един отбор може да компенсира силата на лидерите. И поради тази причина, според мен, тази година в Racing Point виждаме, еманация на идеите, които се развиваха в последните няколко години към това един по-малък, по-скромен отбор да взима максимално количество детайли от лидерите. Такъв беше случая, например, с Хас. Хас бяха критикувани доста агресивно тогава, когато се представяха по-добре. Сега никой не обръща внимание в момента на Хас, че практически цялата задна част на автомобила им е Ферари, че ползват много съвместни компоненти с Ферари. И при положение, че задвижващата система на Ферари в момента не е особено силна, тяхното представяне не буди интерес за никого. Естествено, интерес представлява представянето на Racing Point, защото те с автомобил, който поразително много прилича на миналогодишния Мерседес, успяват. Но, както обясни Майкъл Маси, както обясняват всички експерти от FIA, от Томбазис още в началото на уикенда в Унгария, до Майкъл Маси след края на уикенда, в крайна сметка никъде в правилата на Формула 1 не е записано конкретно, че ти не можеш да използваш идеи от друг автомобил. В Racing Point твърдят, че са направили колата си без да ползват ноу-хау от Мерседес, без да имат никакви чертежи, без да правят каквато идея пряка връзка между тях, между двата автомобила. И понеже това, то не е разписано, че ти, снимайки една кола, после се опитваш да я направиш, не е забранено, няма как дори да бъдат наказани. На времето си спомням, имаше един случай края на 70-те години, когато отбора на Shadow беше взел чертежите за лото 79 от компанията за модели Tamiya, японска компания, която прави умалени копия на автомобилите, наистина много прецизно, много чудесно изработени. Tamiya бяха успяли да вземат от Lotus оригиналните чертежи на 79 на колата крило и след това пък по някакъв начин тези разработки бяха стигнали до Shadow, които направиха една кола, копия на Lotus. И това вече беше осъдително, защото ти един вид си взел информация, която реално не е била предназначена за теб. Сега, при модерния свят на Формула 1, както каза впрочем и Рос Браун, това шерване на детайли, на компоненти, на идеи е абсолютно
непрекъсната практика. Аз изпомням и нашия фотограф Люба Асенов, когато имаше подобни поръчки за това да се снимат конкретни детайли на конкретни автомобили и да се дадат на други отбори. В крайна сметка с това се изкарваха и едни много добри пари. Та, връщайки се, нали, на основната тема, това просто в случая с Racing Point трябва да бъде по-ясно регламентирано. Защото Racing Point казват, не, ние не сме взели нищо. Mercedes казват, ние не сме им дали нищо, защото иначе Mercedes биха пострадали, биха били наказани, ако са дали интелектуална собственост. Защото, примерно, кутиите на спирачките тази година се водят за интелектуална собственост. И ако те са я предоставили на Racing Point, при положение, че е забранено, защото всеки конструктор трябва сам да си направи тези елементи, това би водило до наказание. Но пак има един куп тънкости. Отново в последния брой на списанието ни, което е в електронен вид на нашия сайт, сме описали подробно и друга сага, която е свързана с факта, че миналата година кутиите за спирачките не са били обект на интелектуална собственост. Тоест, можело един отбор да ползва на друг отбор. Тази година не е така. И сега под коя точка на регламента трябва да бъде разглеждан настоящия автомобил и така нататък. Но главната тема е тази, че според мен след всичко това, което се случва в последните седмици, може би то ще продължи още доста дълго време, ще има, може би, избистрене за пореден път на правилата и за това какви автомобили да участват и как те да бъдат конструирани. До каква степен може да се взима идея от конструкцията на друг автомобил. Макар че как точно това ще бъде формулирано и регламентирано в един правилник е страшно трудно да се каже. Може би пак ще се тръгне и в посока на онова, което казваше Кристиан Хорнер преди известно време, че по-добре малките отбори да купуват директно готови автомобили от големите отбори. Но тогава пък идва следващия въпрос. Окей, но ние трябва да купим и новогодишния ви автомобил. Виждате, примерно, Мерцедес колко е напреднал тази година, не само като аеродинамика, даже като аеродинамика стъпката е по-малка в сравнение с задвижваща система. Значи, какво ще се случи, ако наистина миналогодишния Мерцедес, направен в Бракли, не в Силвърстон, излезе на пистата с тази годишната задвижваща система и това цялото нещо се управлява от Racing Point или Aston Martin, както ще се казва отбора. Това не е лошо. Смисъл, ако това се регламентира, нещата са ясни. На времето Роб Уокър купуваше автомобили от Lotus, от BRM, но специално от Lotus автомобилите бяха почти със същите качества, като на същински отбор на Lotus. И първата победа за Lotus във Формула 1, един от най-славните тимове, всъщност е спечелена от Стърлинг Мос с клиентски автомобил за отбора на Роб Уокър. Това е също част от възможните варианти. Между другото, те го отхвърлиха с доста така голямо мнозинство и негативизъм, но за мен тази идея на Кристиан Хорнер съвсем не беше лоша. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.